Черният петък е едно от най-очакваните и популярни търговски събития в годината. Този ден е известен с отличните отстъпки, които предлага, а с приближаването на коледните празници той става предпочитан момент за пазаруване на различни продукти. Традицията Черен петък тръгва от САЩ. Черният петък е петъкът след Деня на благодарността и се провежда в края на месец ноември. Black Friday бележи началото на голямото коледно пазаруване и е денят с най-големи намаления през цялата година. Магазините отварят от ранни зори, а понякога и точно в 0 часа през нощта на четвъртък срещу петък, за да могат да поемат тълпите от чакащи хора жадни за намаления. Разбира се, най-примамливите артикули се изчерпват бързо, затова първите печелят най-много. Впоследствие Black Friday кампании тръгват и по онлайн магазините в страната. В България от няколко години се провежда Черен петък кампании, но най-масовите от тях са в интернет. Кога ще се проведе Черният петък през 2023 година? По дефиниция Черният петък е последният петък от месец ноември. Тази година това е 24 ноември 2023 година. Въпреки това, много търговци подраняват. Най-големите онлайн магазини обикновено провеждат Черният петък седмица по-рано. Тази година датата е 17 ноември. Сайта ни promobroshura.com има специална секция, отделена за Черният петък през 2023 година, където ежедневно публикуваме новини и дати, кога различните търговци провеждат Black Friday кампаниите си. Линк към секцията може да намерите в описанието на това видео.